това видео ще ти разкажа за една важна част от работата ни, а именно 4 основни начина за плащане на поръчка и как да ги разпознаваш отрано. Така, в случай, че приемеш поръчката, преди да успееш да видиш какво е плащането, на появилия се екран ще видиш в лентата по-горе изобразена банкова карта и надпис „Е-плащане“, което означава, че това е поръчка, за която клиентът ще заплати с банкова карта, регистрирана в приложението. Тоест, не е нужно да предоставяш POS-терминал. Ти пак можеш да го покажеш на клиента, да го види колко е хубав, но няма да ви трябва. Чиста работа! Следваш си стандартните стъпки. Взимане на клиент от начална точка, пристигане на краен адрес и приключване на поръчката поживо, поздраво. В този момент е необходимо да въведеш цената на поръчката от твоя касов апарат в апликацията, ето на този екран. Това е сумата, с която ще бъде задължена картата на клиента, така че тук е важно да се броят цифрите пред запетаята. След като въведеш сумата, плъзгаш бутона долу надясно, като така ще разрешиш плащането. Веднага ще ти излезе надпис за одобряване на плащането в оранжево, че да ти привлече вниманието. А след това и съобщение, че плащането на стойността, въведена от теб, е извършено успешно. Ако пък нещо се обърка и плащането не мине, ще ти излезе съобщение „Неуспешен банков превод. Поискай друг метод на плащане“. Тогава клиентът трябва да плати в брой или с карта на POS-терминал. Сега вече поръчката е приключена наистина. Да ти разкажа малко и за поръчките с промокод. Много ги харесвам. С тях ние правим комплимент, подарък на нашите клиенти. Ето това е информацията, която виждаш на първоначалния екран при приемане на поръчката и след приемане на поръчката под часовника вдясно има жълта иконка, изобразяваща подарък. И както се досещаш, това значи, че клиентът има промокод. Минаваш през всички стъпки и когато стигнеш крайния адрес, плъзгаш бутона „Приключи“ надясно. Появява се вече познатият ти екран, на който въвеждаш сумата от касовия апарат, ама внимавай тук, пак да кажа. Плъзгаш си бутона „Към плащане“. Системата ще те уведоми, че има извършено частично плащане с промокод. Прибери я тая елка. Нашата апликация сама си посочва сумата, която трябва да бъде заплатена от клиента на място. В случая 4 лева и 25 стотинки трябва да заплати клиентът в брой, а останалата сума от стойността на курса ще си я получиш в офиса. Да не забравя да спомена, че е напълно възможно да имаш поръчка с промокод, при която промокодът покрива цялата стойност от цената на курса. Тогава няма нужда клиентът да доплаща в брой. Разбира се, тази сума ще ти бъде изплатена в офиса на Yellow. Просто си търсим поводи по-често да се виждаме с теб в офиса. Това е! Хайде, сега преминаваме към следващия вид плащане. Помниш, че Yellow има над 500 корпоративни клиенти, нали? Много си ги ценим. Тази огромна бройка означава и много поръчки от фирми, които имат договор за абонаментно обслужване при нас. Това са така наречените абонати. Сега, давай да изговорим и важното при тези поръчки. Информацията, с която разпознаваш абонатите, е под формата на икона на куфарче. Има я отново на 2 места. Под часовника и по средата на новия екран с текст „Абонат“. И като го видиш това куфарче, веднага трябва да ти светне лампата, че поръчката е на корпоративен клиент. Извършваш си поръчката и при пристигане на финалната дестинация на пътуването следва вече познатата за теб стъпка. Плъзгаш си бутона долу, отваря се нов екран и тук ти трябва да въведеш стойността, измерена от касовия апарат. Нищо ново под слънцето, нали? Със същата сума ще бъде задължена сметката на компанията, а на теб поръчката ти ще бъде изплатена в офиса. Напомням да внимаваш, да въведеш точно сумата, измерена от касовия апарат. Значи запомни го така. Касов апарат плюс апликация е равно на вечна неразделна любов. Сега остава пак да избереш бутона „Разрешаване на плащане“, плъзгайки надясно. Така се отваря нов екран, в който трябва да въведеш личният код на пътуващия, за клиента известен като passcode. Това вече е новост. При абонатите запомни, че пътникът трябва да те информира за неговия код. Няма код, няма такси. Шегувам се, разбира се, все ще измислите нещо. Показвам ти колко ни е умна системата, за да знаеш как реагира при грешен код. Въвеждам си аз и... грешка. Отново се отваря същия прозорец, който иска отново код, само че с надпис Attempt to. Втори опит. Обърни внимание, че имаш право да въведеш грешен код до 3 пъти. А виж колко лесно става, като се въведе правилния код на клиента. Апликацията си те информира, че плащането е успешно и поръчката е приключена. Ама пък хубав цвят са избрали колегите за тези съобщения, значи. Хайде, продължаваме с 4-тия сценарий. Често се случва да качиш клиент от улицата, който да пътува с фирмен номер. Това значи, че пътникът пътува за сметка на компания. И за това сме помислили. От списъка с команди ще видиш, че може да избереш взет клиент от улицата.
Тук ще дадем пример с начална точка Терминал 2. Качва се пътникът, а ти какво трябва да направиш? Ами, гледай сега. Горе в празното поле ще трябва да избереш коректния адрес, към който ще пътувате. След това апликацията ще си зареди детайли относно пътуването и от тук продължаваш с стандартните стъпки. Интересното е в края на пътуването, когато клиентът те уведоми, че пътува с фирмен номер. Трябва първо да въведеш стойността на пътуването от касовия апарат, а след това да натиснеш бутона, изобразяващ карта, долу вляво на екрана, след което да въведеш посочения от клиента номер. Сега, тук трябва да помолиш клиента да ти предостави номера визуално, написан на хартиен носител или на екрана на телефона. Ако кодът е правилен, системата ще разпознае клиента като абонат, сей това съобщение. Тогава вече можеш да плъзнеш бутона и да си приключиш курса успешно. Сумата ще бъде заплатена от абоната, а ти ще си получиш сумата пак от офиса на Yellow. Готови сме и тук. Можеш да си гледаш видеото колкото пъти имаш нужда, спорна работа от мен и все на усмихнати и щедри клиенти да случваш.